щом види Джуджу, опашката развързва. Тя пристига с подскоци и кошница в ръка, а Панко я чака със сериозна глава. О, Панко и Джуджу, какъв екип! Тя пее силно, той казва и аз хрип. През прашния път и зелената ръж, те са приятели в слънце и дъжд. Джуджу го води, а той си потичва. Магаренцето Панко много я обича. Джуджу му носи ябълка и стръкче детелина. Панко ги хрупа, доволна му е муцуната сива. Тя иска да тичат, той иска да пасе, но винаги на гърба си ще я понесе. Смеха на Джуджу е като звънче, а Панко е най-умното магаре момче. Спри, Панко, спри, тук има цветя. Джуджу му прави венец от мечта. Той я поглежда с очи добри и двамата тръгват към нови игри. О, Панко и Джуджу, какъв екип!